Добър ден. Имам един въпрос към вас. Слушай. Какъв е планът ви за днес? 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 Какъв е планът ви за деня? Какъв е планът за днес? Според теб. О! Не наблюдавайте от там. Какъв е планът ви за днес? Сега ще си измисли друго, така е. Здравей, Васко! Здравейте! Както виждате, полудял съм тук. От двете страни може да снимате, от всякъде ми идват пирамиди. Мога ли да ви задам един въпрос? Задавайте въпроси набързо, защото няма време. Какъв е планът ви за днес? Планът за днес е да не откачим от пирамиди. Както виждате, още малко ще полудем. Добре, това беше. Мерси много. Чао! Добър ден. Имам един въпрос към вас. Слушай. Какъв е планът ви за днес? С тези здрави момчета. Да. Станали сме в 6 без 10, т.е. 6 и 10 ме събудиха мене. Прискочихме оградата, защото някой беше заключил вратата. Измъкнахме се тайно. Имахме си хора, които имаха продоволствията, носихме. Имаме военни тука. Тук се работи железно, тук се кърти, тук се прави магистрала, разбираш ли, в стъпловидна форма се прави. Тук са най-железната бригада, значи е така, мога ги видите, момчета не спират, само пушек се дига. Това са най-стабилните пичове, които могат да съществуват. Жени няма да ни разсеват, тук се работи просто. Няма мазане, няма боядисване, тук е яко бетон, цимент и камък. Камък се пука просто. За маски, всичко. Днеска смятаме да ползваме C4 динамит. Тук има едно парче на сърпула. Значи C4 динамит сме уредили. Ще гръбнем тук. Ще направим тук един тунел. Ще направим до ората. Може да си слизат тъйкичко, да си ходят на работа, да си ходят козичките, да си пасат. Значи ще гръбнем тук всичко. До вечера мислим да викаме бетоновоз тук да лем. Ама ще ни трябва компания, помощ от други бригади, така, ако мога до други момчета на помощ, нали, да ударят. Метро ще прекарат тук. Моля? Метро. Метро дали ще прекараме? Ами, хората са против метрото тук. Иначе бихме и метро прекарали, но хората тук са по-старомислищи, така, по-старомодни и някак си не възприемат идеята за метро все още. Но ние работим по въпроса, може и метро да прекараме, да. Но мислим тук лифт нещо, въжи на Лидия, да. Ски курорт, но още трябва да се работи. Това е добра идея, ски курорта. Ще се урбанизира място, да. Това е положението. Благодаря ви много, господин Ивел. Да, айде да работим. Айде. Извиняваме се много. Довиждане.
Ден. Добър ден. Какъв е планът ви за днес? Искаме да направим едно скеле на тази къща и там и да подобрим условията на живот. Ще направим една стълба, за да може момичето да се качва, нали? Да, да, много, да, да, много лесно. Да. Много ще и подобрим да. Начин на живот и да, да може по-лесно да се качва. Окей, благодаря ви много. Ще задам само един въпрос. Какъв е планът ви за днес? Днес трябва да превършим със себе инсталацията в тази стая, за да преминем в другата. Това ли? Да оборудваме кухнята и след това към туалетната и баня. Благодаря много. Имам само един въпрос. Да? И той е, какъв е планът ви за днес? С перфората румах мазуката, после ето оформихме с шпакли и сега мажа с грунт. Казаха ми, че трябва десет да се мажа, за да може да съхне и утре да ги правим таланчетата. Аха. Нещата, които са предвидени. Добре, благодаря ви много, това беше. Добре. Довиждане. Здравей! Здрасти! Значи, ти си ни специален гост, нали така? Да. Имам един въпрос към тебе. Искам да ми кажеш, какъв е планът за днес, според теб? Давай, говори, давай, давай. Какъв е? Планът е да се направи една много хубава и красива стая. На колко си години? 8. Ага, аз съм на 17. Много просто. Планът ми е да накарам някой да се смихне. И мисля, че точно с тази програма Младост ми се получава.